Те с колела идват хората. Да, има пица с колело. Верно ли? Да. Той идва и го допристигна. От Пловдив с колело, да. Браво, герой! Ама вие откъде идвате? Откъде идвате? От Пловдив ли? Или от София? От Ихтиман. А, от Ихтиман. Бяхме на Прасенце. Браво. Отрешна на Ихтиман, с една тъпи, с някакви права, с някакви права, с някакви права.